с 7,6 за трудности, 6,05 за изпълнение. Допусна грешчици, няма как просто да е по-висока оценката за изпълнение. Не знам дали на екрана би могло да се види толкова добре, колкото наживо в залата, скоростта, с която се придвижва Лино Шрам. Мисля, че това е нейно много характерно качество. Много е динамично. Много динамично, много, много бърза. Изключително голямо впечатление прави с това. Да, и точно това, което казах, че е мащабна. Умее да изпълни целият терен, наистина абсолютно навсякъде, до всяка една точка на килима да успее да стигне. И това се забелязва особено за особено от професионалистите. Наистина се забелязва динамиката, с която една гимнастичка може да играе и начина, по който може да представи мащабността на съчетанието. Страхотно момиче е Зохра Агамирова от Азербайджан. Християна подчерта и при бухалките, че има много добра техника. Да, много е технична. Наистина, много е технична.